творчески задачи. За решаване на базови творчески задачи, едно от е изграждането на образи. Образи се изграждат повсеместно, особено в сфери като комуникация, общуване, презентации, там където биват показани резултати от нечия творческа или професионална дейност. В някои специфични сфери, които откриват на дизайнът, има голям достъп и приложение, а това е рекламата, ще има, може би, нужда да кажа, че едва ли всеки един от нас в реалната си творческа и професионална дейност да не се изправя пред потребността да създаде образи. Образи от визуален тип ще мога да ги наблюдавам. Но и образи на думите и мисълта, когато аз пиша или говоря, всяка казана дума може да има значение. Образ, който ние ще създадем, бил той визуален образ или образ на другите и създава, ще ни помага да се изразяваме по два фундаментални начина. От една страна, като творчески личности, ние ще създаваме образи. Трябва да знаем как. Какви? На какви изисквания? За какви качества? Трябва те да бъдат обезпечени от себе. А от друга страна, самите ние във всеки момент, в който не сме автор, присъстваме, участваме някъде, ние ще се изявяваме като аудитория. Неизбежно е. Но имаме и още една възможност, самите ние, да се подготвим не само за едната мисия да бъдем автори, не само за втората мисия да бъдем добри като аудитория, като зрители, възприемащи читатели, но и двете едновременно. А това означава, когато създавам образи, аз ще трябва да се и като автор, и като аудитория. При това, онлайн, който няма да напуска нашето съзнание, ще бъде. От голямо значение това, което казвам. Но ако искаме да бъдем разбрани, възприети, одобрявани и лансирани, възхвалявани дори от аудиториите, от широките маси на потребителите, на зрителите, на читателите, ще трябва да знаем, че не е толкова важно какво казваме с визуалните и с вербалните образи. Важно е повече друго. Какво ще оставят те в съзнанието на потребителя? Тогава съдбата на оня автор, който не хае за своята аудитория и си представя, че каквото и да покаже, тя като просто люди ще възприема всичко, разочарването на такъв автор ще бъде неизбежно. Ще помня, не е толкова важно какво аз казвам. Само. По-важно е какво остава съзнанието на моя потребител. Тогава нека да тръгнем към изграждането на образи, като запазим съзнанието си представата, паритетно ще трябва да работя като аудитория и ако ги запишем, аз ще използвам под автор аудитория да мога да изпълнявам и двете функции. Това като творец ще разширим още малко територия. Вие ще обслужвате определени потребители, възложители.
Те не са просто аудитория, а са претенциозни, взискателни и сурови при съдите си. Те могат да бъдат оценители на вашата работа. Следователно ще мислим и за онния режим, когато ние в широкия смисъл на думата се изявяваме като творец, изпълнител, а срещу нас могат да стоят оценители, възложители, експерти и да ни оценяват. Тази ситуация много лесно може да се представи с два примера. Вие създавате своите решения, представяте ги пред своите преподаватели. Те ще бъдат вашите оценители, но вие може да представите своите разработки пред комисия, когато ще бъде държавната изпитна комисия, когато защитавате своите дипломни проекти. А вероятно в практиката си, по-нататък, вие също така ще се изправите в аналогични ситуации. Ще започне най-напред с изграждане на визуални образи. Те имат предимство в едно отношение. Както казват съвременните експерти, картинката струва повече от 1000 думи. И ето една поредица от картини. Човешкият образ, жена, архитектурни строежи, природна картина и производната тече от нея. Ако разгледаме първата група, ето тази. Видимо ще има различие в първата част и във втората, където образът се размива с въвеждането на неща, които ние не разбираме. Не можем да обясним. Докато без проблем в първите два случая, ние не изпитваме и за затруднение. Подобни ще бъдат съждения за конкретни архитектурните обекти. Ако в първите случаи обектът е поносимо ясен, мога лесно да го идентифицирам, тук той търпи модификации и се довежда до някакви странни образи, за които няма тълкуване. Ако това е природна картина, горски пейзаж, той се трансформира особено в моето съзнание, в нещо, което звучи фантастично и понятно, да се стигне само на следваща картина до неспособност да обясня какво е това. Тогава вижте колко странно се получава един и същ човешки мозък може да сътвори и това, и това, и това, и това, и това, и това. Има нещо, което не може да бъде просто тълкувано само, защото е известна лекцията на хора, които, ако застанат пред тази картина, ще кажат, не разбират какво е това, а тук ще кажат, разбират какво е това. Значи нашият мозък участва по много своеобразен начин при изграждането на картина. Какъв е този път, по който той обикновено върши своята работа? При картина от този тип, този и този, действа общо взето модела на него лингвистичното програмиране. А този модел се занимава с обучението на човешкия мозък. Как да учи, как да научава, как да разпознава, как да идентифицира, как да интерпретира картини. И обучението е съсредоточено към лявото полукълбо. Следователно, ние не учим тук само как да ни учат нас, а учим как да обучаваме своя мозък. Защото ще излезете от това учение след година-две, но ще престанете ли да се развивате като личност? Едва ли, вероятно, ще продължите и то много успешно напред. Значи ще се обучавате, по някакви други методи ще се самообучавате. Ще се развивате като професионалист, като творец.
Бета моделът не е еволюционно програмиране. И книгите, свързани с него, са изключително ценни и полезни. Учат човешкия мозък на ефективност. Сам не можеш да се научиш на това. Ако опиташ, получава се поговорката. Глупака се учи от собствения си опит. Може да си представите колко много ще научи глупака и как той ще се конкурира със света. По-важната задача, ако разбира се първата, основната, как да учи мозъка, е видима. Хората обикновено не довиждат перспективата, че сами могат да тренират и да обучават своя мозък, защото ти можеш цял живот да изграждаш не бързите линии, магистралите, големите. Можеш обаче да изграждаш пътеки, нови пътеки в своята нейронна мрежа. Това е възможно. Но ще става дума вече не за големи магистрали. Ще става дума за пътища, които ще бъдат с ограничена пропускателна способност. Тук предоминация на дясното полукълбо, фракталност на неговата дейност, разпокъсаност, спорадичност на идеите, липсата на формална логика, случайността, несигурността, в каква посока ще тръгнат съжденията, води до създаване на образи, породени от моята фантазия и моето въображение. Ако не съм съгласен, трябва да поставя въпроса. А защо хората все пак рисуват или се изобразяват такива картини? Защо? Защо хората не рисуват само така? Както са го правили векове наред, отразявайки природата, почти фотографски. Ето въпросът, пред който стои нашият мозък. Защо хората имат потребност да правят неща, които не могат да обяснят? Дясното полукълбо. Точно дясното полукълбо, в което доминират фантазията и въображението. Ние го имаме, той е тук. Следователно, всеки един от нас е подвластен. В някои случаи точно на мотивите доминираше дясното полукълбо. Какви са те? Фантазия, въображение, емоции, настроение, преживяване. Непонятно защо такъв образ? Това бяха нещата, които ние до този момент коментирахме. Подготвили сме своя ум и правите такачка. Но двете полукълба участват в една цялостна нейронна мрежа. Следователно, аз бих могъл да се опирам в някои случаи. Решава някакви задачи. Не, едното полукълбо, другото ще остане доминантна. Едното ще остане доминантна, другото в подчинена функция. Ще си помагате. В друг случай ролите ще бъдат разменени. Но ще възниква и трета ситуация. Когато едновременно и двете части на нейронната мрежа, сиречето лявото и дясното полукълбо, ще имат много интензивно авторско присъствие със създаването на образи и тогава стигаме до най-сложните картини. Когато в платното, ако говорим за изображение на картина, образ, композиция и така нататък, ще се появяват и логическите мотиви, ще се появяват и абстрактните мотиви. Тоест, ще имаме нещо, което ще обяснявам, ще има нещо, което няма да може да обясним. Ето това е началото, поставяме в нашия разговор, се първа, оттук нататък за тема. Нека проведем един мисловен експеримент. Да си представя, че е възможно да събера много-много картини от целия свят. Някога ме казал, дайте ми лов и аз ще отместя земята. Това като мисловен експеримент е възможно, като физически е напълно невъзможно да изключва. Този експеримент, който ние ще проведем, също е невъзможно да бъде изпълнен физически, но мисловно може. И тогава, ако си представя, че имаме всички желани от нас картини на света на едно място и сме в състояние да направим една огромна кръгла панорама, с която да излезем извън Земята, в Вселената, но един огромен кръг да построим и той да може да бъде наблюдаван от един космически зрител и това да съм аз
и да мога да наблюдавам този кръг. По който ще бъдат подредени картините, бих могъл да проведа следните анализи. Как ще организирам, с какви идеи ще се послужа, за да правя така, че картините да бъдат подредени хаотично, а да има някаква систематизация, да има порядък, да има ясно възприет начинът, взаимодействието и закономерностите, които възникват при това подреждане, кои са те, какви могат да бъдат. И ние с това ще ги дефинираме. Най-добре ще се занимаем с картините, ето от този тип, представляващи по принципа на метамодела на невролингвистичното програмиране, визуални обекти, картини, които могат да бъдат създавани, наблюдавани, анализирани, интерпретирани, разказвани, изследвани, с други думи. Защото ги разбираме, ще поставим картините, които по принципа на модела на Милтън Ерикссон за действие на дясното полукълбо и неговото обучение, изключително трудно и своенравно. Дясното полукълбо е питомо. Можете да го опитомявате. Дясното е мустанг. И на моделото може да ви тръшне и да ви съсипе. Тоест, да действа както то си иска. Това е неговата природа. Там са заложени поначало уния механизми, които искат аз да оцелея, да действам рационално в трудни ситуации, когато не трябва да се доверявам само на лявото полукълбо, на дълги разсъждения, бързо да взема решение. И ви знаете, отличен опит, как става това? Стресва и в някаква друга подобна ситуация. Ние разбираме картините, които се разполагат тук като абстрактни картини. Те не са и за разбиране. Справка, картината на Салвадор Дали, която коментираме вече с аз, и крайния множество други такива. Ще посочим още една възможност. Ето в тази част на кръга, на семантичния кръг, а това означава кръг, който разкрива семантиката, с други думи, смисъла, значението. Това е семантика, смисъл, значение на визуалните образи. Ще бъде третата ми опорна точка и тя ще представлява място, където ще разполагаме геометрично тире символните образи, изображения и картини. Като комплексен продукт на двете полукълба е добре. Намерихме три опорни места в този кръг. Ето какво по-нататък ще следва. Ако погледнем пространството между тези три опорни изходни места, ще има ли картини, които да попадат там? Да, ще има. И те ще бъдат картини, които ще носят характеристиките на съседните базови или образи, които ще бъдат в тази част на семантичния кръг. Ще бъдат носители както на културно, така и на абстрактни качества. По аналогичен начин изображения, които попадат между културната и геометричната символа, ще имат също така смесен характер, ще имат качества, присъщи и за третия групи, а да обичат и за третия значение. Но ще видим, че това смесване не е просто, а винаги ще доминира едно или ако вземем образи между културната и абстрактна форма, ще има образи, които ще доминира културната форма и ще присъстват елементи на абстрактната форма. Ще има и образи, които ще доминира културната форма,
но в нея ще може, абстрактна форма, но в нея ще може да бъде елемент при същата култура на това форма. Тогава бихме могли да подобрим идеята си с едно примерно изпълнение на идеята за семантичен кръг. Същото това нещо може да видим на голямата форма. За да бъде по-съдържано с пример, това, което носи на себе си семантичния кръг, ще разгледаме следните типови ситуации. Първо, с типични културни, типични абстрактни, типични геометрично символни форми. Второ, ще разгледаме взаимодействията от тази част на семантичния, от тази част на семантичния и от тази. И накрая, три едновременно и тяхните произволни. Какво ще се получава, какво ще ни подава? Да започнем с културната форма. Вие бихте могли да допълните към тези, още множество други и във всички случаи увереността, че виждате и идентифицирате или да пускате, т.е. вие нямате никакви съмнения какво точно ни додавате. Като отчитате, че в някои случаи тези културни форми ще носят себе си при вкуса и на още нещо, примерно, ще събуждат у нас различни реакции и логически, и чисто интуитивни. Интуитивните бяха емоционални реакции. В нашия гигантски семантичен кръг да поставите всякакви други картини, които съдържат живи и неживи обекти, организми, такива каквито ние познаваме в реалната природа, съществуващи независимо от нас или пък създадени от нас и ги идентифицираме. Това общо взето ни прави сигурни в идентификацията на този тип форма. Геометрични форми, но ги повечем записани като геометрично тире символни, ще обърнем внимание, че тук картината е малко специфична. За разлика от предходните два случая, условно този кръг е разделен на две части. За да можем да покажем мястото на геометричните форми и изображения, които основно създаваме с помощта и доминацията на реалното кълно, на символните форми, които са свързани с нашите преживявания, традиции и така нататък. И третата възможност, комбинация от две. Първата възможност. Чисто само геометрични форми. И да продължим. Кръговите или фигурите оставили в площите за сети скулптурни растения, наблюдаване за тези страни. Композиции, които ние създаваме с чисто геометрични мотиви,
типични геометрични структури. Архитектурни обекти. Примерно творчеството, да кажем, на Виктор Вазарелев. Пространствени структури. Геометрични, кубични построения. Фракталите. Ако вас се накара да направите една линия върху една равнина, вие създавате едномерно пространство. Ако тази линия се раздвижи, създавате крива линия, създавате двумерно пространство. Ако гъните листа и накарате велопедиста да кара не по права линия, а по начупен релеф, имате тримерно пространство. Говоря за четиримерно пространство, когато вмъкнем като четвърта измеряема или дименсия, време. Каква е бреговата линия на Британия? Или как можем да опишем обектите, които имат фрактален характер, ако това ви изглежда много абстрактно, съвсем не, защото е в твоята глава, в дясното ти полукълбо, как можем да опишем процесите там? Не можем да ги опишем за като цяла мерност, а като не цяло число. Примерно 2,7 или 11,2 и тогава вие се сблъскате с принципите на фракталите, създадени основно от Бенуа Ванделброд, като продукт на дясното полукълбо, чиято мерност вие не можете да определите, чиято структура почива на теорията на хаоса и в нея виждате само възпроизвеждащите се, но никога идентични на предходните модели, процеси. Такъв е реалният живот. Да, има повторяеми модели като тенденции, но никога буквално точно те не се повтарят. Следете, ако искате, как се мине курса на дадена валута и ще видите. Ще има закономерности, общи груби, но в детайл те никога не са прости повторения. След случай, когато е доминирала презумпцията, идеята за геометризираното или геометричното символния модел, да не би някой да си мисли, че ние нямаме никакъв происход, никакво минало и че в нашето съзнание е пустош и където и да копнеш, ще извират газ, петрол и какви ли не трудности. Нищо подобно. Как сме създадени ние? Представете си, нашите предци живели в примитивни условия, при къс живот, липса на тази култура, която ние сега имаме, това не е упрек, че имаме, просто е факт. Са създавали своите общности и са живели дружно и са вярвали в неща, които са предавали на своите деца. Вие и сега носите преданията на своите предци, независимо колко дълбоко в времето е. Това няма нищо погрешно. Само че тривиално е, ако се опитваш с тези модели да решаваш всички ситуации. В някои случаи те важат като принципи, а в други случаи се оказват не толкова приложими. Но общо взето те сега се спазват, защото са свързани с колективното несъзнаване. Ние не сме се появили тук така. Ние сме продукт на една общност и носим в себе си онова, което генетично тя ни е оставила като завещание, като програма, като интелектуално ДНК в земята. И няма да сгрешите много. Тогава всички знаци, символи, които са изграждани във времето, тълкувани по всевъзможен начин, ще вмъкна кратка справка и за думите. В този случай доминират мотивите на символите,
и да създавате творчество, без да създавате какъв ще бъде елементът, символ, участваш в вашата картина, означава да работите, пренебрегвайки цялата култура, която човечеството притежава. А човечеството, всяка общност, дълбоко се покланя и прекланя пред културното наследство, оставено му от предните поколения, защото са оживели уни неща, които са били полезни на рода. Развивали са го, тласкали са го напред, показали са му как да оживява, как да оцелява и да става все по-различен. И тогава символите ще има своето фундаментално място. Да започнете да създавате образи, без да сте тръгнали оттам, означава чисто и просто нихилистично отношение към културата. Не може без това. Оттам трябва да се тръгне. Следователно, във вашите творчески изповеди ще присъстват символите, такива каквито те са били, видяни по нов начин. И така интегрирани във вашите идеи, в които ще показвате, че сте носител на ценности, непреходни. И нищо, че те преди вас са били казани от други хора. Вие ще ги говорите в своето време. Вие няма да можете да говорите на предходните епохи. Те няма да ви чуят. Вие може би ще се радвате на това, че ще ви слушат сега, във времето, в което вие живеете, с надеждата, че ще оставите нещо, което потомците ще оценят. С надежда само. Без всякаква гаранция. Но вие не можете да се разминете без символите. Никой не го прави. Никой не се отказва от тях. Тогава ще намерим тези символи като дизайнери. И в създаването на търговската марка, едно от най-великите неща, които ще правите, е да работите за нечия търговска марка, да я развивате, да я правите престижна, не да решавате собствена задача. Това не е важно. Възложителите ви възлагат с цел да усилвате ефекта от тяхната търговска марка. Тя да се налага и да оцелява. Вие ще цените и собствено си. Вие изграждате тук вече себе си като търговска марка, с която ще се идентифицирате. Което поколенията са ми оставили, а те не са рисували обязателно всичко. Всичко обаче е записано. Всеки един от нас, който се занимава с такива неща, ще бъде силно потресен и впечатлен. Колко актуални са в съзнанието символите, създадени от нашите предци преди хиляди години. Те и сега са движеща сила в нашето съзнание. И да погледнем още една извадка от геометрично символните фази. Това ще бъдат комбинациите, когато и геометричен мотив, знакът, буквата, символът, са интегрирани обвинени в едно цяло. Ето една кратка изразка на тази тема. Тук имате и геометричния мотив, и символния мотив, обвинени в едно цяло. Всеки ще може да разбере вашата логика, когато създавате. И до почитане искам да направим още едно. Ако посочените три серии бяха на тема геометрично символ, първо доминиращи геометрични мотиви, само символ, преходната картина и тази комбинация от геометричното и символното, нека да хвърлим поглед към групата на абстрактните решения. И пълен хаос. Неяснота. Какво собствено наблюдава? А при това с интерес, с съзерцаване, и това са най-скъпите картини сега,
Ако вие погледнете световните аукциони, 150 милиона за едно платно с абстракции, разбира се, на автор, който вече не е жив. Жив автор ли струва много малко. Тие, които са светични, струва много, защото те повече нищо няма да нарисуват. Разбира се, ще има тяхни имитации или, както казват, в някои случаи експертите, вземете името да кажем така. И ето с какви каламбури и афоризми се служат сега изпитувалите. Казвам, Дега е създал две през своя живот, 2000 картини, 5000 от които може да намерите на съвременния пазар. Все оригинали. Отишнете се от този свят. Няма да създават новости. Те остават с това предимство, че могат да бъдат оценявани. Каквато и картина да вземете от тези. Продукт на ваши колеги от предходни професори или неизвестен на майсторите. Във всички случаи вие ще наблюдавате отново и отново. Ето този ефект. Непонятно. А вече знаете защо го правим. Защо го правят майсторите. Отприщат своето въображение, фантазията си, своите преживявания. Това ще ви знаме. А някои от тях ни помагат, ако погледнете тези три картини по себе, съвсем. Ако тези картини създават в нашето въображение усилието, на какво прилича това, и не мога да идентифицирам цялото, аз търся мозъка, действа последния принцип, той се занимава с детайлите. Мозъкът изследва автоматично, детайл по детайл, най-малките подробности с цел. Понеже дясното полукълбо има изключителната способност да обхване огромен брой възможности и въз основа на тях да създаде решение, да направи откритие. Това е неговата водеща функция. Той се справи с това и издърси. Цялото прилича на нещо, не прилича хората. Елементите му, да, тогава, ако в тези елементи има прилики с клишета в нашето подсъзнание, следват асоциации. Ние си представяме, че това нещо прилича, казваме, на еди какво си, даден елемент. Като че ли това е част от някакъв еготичен мод. Асоциациите, които възникват, колко там го наричаме свободни, всеки сам за себе си измисля нещо, за да ни помогне, авторът тази картина е писал лабиринт. Към тази картина възможен отговор, а тук е написал приближение. С каква цел? Използва образи на думите и на мисълта. Стремейки се да ни накара да мислим в такава посока и да откриваме аналогии, в които той е планирал, че моят непознат мозък ще може да проследи и да се движи не по пътя на свободните асоциации, а на насочените асоциации. Когато авторът иска да ни помогне, да не мислим 360 градуса навсякъде, а в някакъв конус избирателят, тогава той поставя думи, текстове и съчетава визуалното с вербалното. Почетка. Но има в изкуството и нещо, което означава комбинирани идеи. Комбинационният мотив е изключително силен и аз се изкушавам да запазя първичната основа на културната форма и да добавям към нея елементи, присъщи за геометрично символната форма. Ще стигна основно ето до тук някъде. Как ви изглежда това? И ето към културната форма добавени геометрично символни мотиви. Ще доминира представата за културна форма и все повече следващите образци ще стават с повече примеси от геометрично символен тип. Символен.
Негово величество сина. Няма да ги изравнявам като присъствие. Само ще си позволя, ще доминира презумпцията за културна форма и ще добавям малко елементи присъщи за генетичното. Това прави моето произведение гениално. Моето въображение е открило възможност. Ще продължа малко нататък. Изкуството да приема това. Изкуството се гради върху това, че си позволява в даден момент да създава стилизирани решения. Ето примери за създадени от хората в сферата на изкуствата стилизирани решения. С модерни средства също. Да, виждаме растенията, организмите, животните, но няма такава оса, ако това е оса, няма такава жаба, нито пък такъв форел, нито пък такава жена, защото символните решения пресъздават само съвсем кратко най-общите типови белези на дадена културна форма. Се стилизирани решения. И все още ги разпознаваме безпогрешно, но знаем, че те са измислица, защото са геометризирани, но мога да разбера това със съвсем икономични средства на да представя. Само с една линия практически. И темата ню, тялото, голото тяло. Пак стилизирано. Но в основата виждате културната форма позира. Да, изменили сме, но познаваме. Дори и такава форма, създадена от Елисавета Иванова, е символа на катедрата, посетена на нашия патрон Джорджето Чужар. Катедрата се гордее с това. Създадена е тук. А вие по композиция ще имате решение да създавате стилизирани форми, защото дизайнерите не се задоволяват само със създаване на промишлени продукти, те създават и приложено изкуство, а ако могат да и в други по-високи сфери на самото изкуство. Се стилизирани, геометризирани, но културни форми по същество. Това знание на човека за културна форма и с отнасянето им към геометричните интерпретации позволяват да набележим да посочим още една група, преди да сме стигнали до откровените чисто геометрично символни форми. Това е едно изключение, този клон тук. С три възможности. Първите две към културната форма са добавени елементи за геометрично символ. Тук са стилизираните решения в изкуството. А тук е стайлингът в дизайна. Вие не можете да правите дизайн какъвто вие си искате. В композиция това ще го видим. И ето някакво примера на тема създаване на стилизирани решения. Но нека да използваш ето няколко табла от позите. Ето ви. Дизайнерите не създават всякакви форми. Създават стилизирани стайлингови форми от пет типа. Съдъкообразни или паралелепипеди, остри и меки, конусообразни или клинообразни, остри и обикотени, стъпалообразни, пластични, обтекаеми. Автомобила се създава изключително с пластични, обтекаеми форми. Те имат геометрични уравнения. И скулптираните форми. Твоето лице не е нито едно от тези първи четири, а е само този тип, защото нито една част от него по-сериозно не може да бъде описана с прост геометричен модел. Не може. Ако стилизирате обаче човешкото лице, което правят специалистите и вземете характерни точки,
вие ще видите, че тогава можете да стилизирате лицето, а можете след това и да го пропорционирате и да го проектирате и да се правят корекции, а така се правят и корекции пластически за разкрасяване, особено на жени. Има и светли мъже, които го правят. И тогава се оказва, че можем чисто логически да проследим връзката от културното, как тя еволюира до геометричното, до геометрично сирване. Сега ще изберем и следващата възможност. Сега ще изберем нова траектория и тя ще бъде. В основата ще запази идеята за културна форма. И ще започна да добавя към нея елементи на абстрактното и се получава фантазия идея. Следователно, тези фантазии не са толкова трудни за обясняване. Те са много прости и много логични. В крайна сметка, логични. По начина, по който се получава. Най-напред, картините, които ще покажа, ще съдържат по-голяма част присъствие на културната форма, с малко примеси на абстрактното и непрекъснато движейки се нататък, броят и качеството на абстрактните елементи ще нараства. Да проследим. Всяка една от тези културни форми може да бъде в основата си идентифицирана, но се появяват странностите в нея, които продължават. Ябълка, която вътре обаче не е ябълка. На всяко каквото действително не съществува. Нарисувани птици, които излитат. Сърцето, което не вижда. Една картина на дъждовен ден и един кинотворец беше казал. Ако гледате действително хората, които имат кучета, ще забележите, че стопанинът и кучето по нещо си прилича. И обикновено хората се вземат такъв тип куче, който да им прилича в нещо. Ние не избираме случайно. Културният обект, тялото, сега интерпретира, постепенно ще губи своето реално присъствие, то ще се усеща и все повече ще се увеличава присъствието на абстрактни елементи. Човешката фигура, размитият образ, образът, който става механичен, разполовен, от него израстват. Даже и в настоящето има субекти, от които очето тяло израстват невронни влакна. При сразване те причинават огромна болка. Главата, която израсне от дърво, ти си това нещо дяло. Двуликият образ размит. И нещо, което започва да не е толкова само тяло, а вече е, но аз съм се отказал от неговото реално присъствие. Измислица, ще останат очи, ще остане само обект, който така сме отрапали, че се получава нещо, което да загадва човешкото тяло. Виждаме ясно изразена тенденцията, че аз ще получавам невероятно богати възможности да изразявам себе си, ако взема културна форма и сега в нея започвам да добавям абстрактни елементи. Но винаги при доминация на следното културната форма. Тя трябва да се забелязва, тя трябва да доминира. Равенство в изкуството няма и в живота го няма. Той е измислица на хората. Чисто и просто една претенция в името на идеала и толкова. Сега ще попадем в GS формата и ще повторим възможност. Може ли към GS формата, към душно символата, да добавим елементи на културната форма или в обратна посока елементи на абстрактното? Какви не могат да бъдат констатирани тенденции? Ако към геометрично символната форма добавяме най-напред елементи на културната форма. Архитектурната постройка започва да действа, да въздейства с
елементи на нещо хубаво идва. Подобните тенденции ще се разкрият и в тези термини, дали те са чисто геометрични или са символни, както и тук, както и тук. Все повече геометрично-символният елемент, силно присъстващ от начало, започва да ослабва и все по-интензивно към него се добавят елементите в култура за хората. И тогава отново откриваме перспектива как геометрично-символните елементи могат да бъдат художествено и стойностно обогатяване. Следва възможността към геометрично-символния елемент като основа да добавим елемент, присъщи за трактните решения. Ето някои образци. И постигаме още едно чудо. Баналната геометрична форма и традиционната символна форма, включително комбинацията от геометрични символи, придобива нов тъх, нови измерения за рафите, като добавяме към тях елементи на абстрактното, но винаги това абстрактно. Остава третия фазон, в който доминацията ще се пада на абстрактни мотиви и по аналогия с казаното до тук, да потъдим първата тенденция, а именно към абстрактната форма, доминираща, ще добавим елементи, присъщи за културна форма, което означава, ще опитомява мустанга, като вкарваме в него елементи на познатите ни културни форми, а ще елиминирам, ако това е желанието ми, пълното неведение какво е това, и ще внасям в картината си някаква яснота. И ето към абстрактните форми, елементи, присъщи за културните, отначало малко, но все повече и повече елементи, които подсказват културната форма, за да се стигне до следни възможности, които ще забележа и по-злото. А това вече е културна форма. Ще се очертаят в абстрактната форма елементи на познато, но не съществуващо действителност тяло. Ще се появят елементи на някаква птица в абстрактното, на едно куче. Отново човешкият образ ще контрира с някакви свои части от кото преди всичко като символ. Ето го тук, още не тържа. И все повече следващите картини ще ми показват, че отиваме към културната форма. Но тя се остава общо взето абстрактна, за да спра някъде, може би, то тук. И когато към абстрактната форма добавим за геометрично символни мотиви, а те способстват да подобрява структурата, абсолютно мотиви, на абстрактното, ето го, като мотив и реализация. Все повече елементи присъщи за геометрично символната и в останалите картини. Ето и символния елемент. Ето в абстрактната картина, още геометрични мотиви. Още геометрични мотиви. Още. И този разказ може да бъде произволен, но продължава. Какво собствено показахме до тук? Възможности за използване на една от трите базови форми. Културна, теща сила, абстрактна. Второ. Възможност за добавяне. Използвайте винаги това. Винаги, когато е възможно. Преценявайте. В този случай адиативността, добавянето е сила.
дизайна или обсъдната форма доминира субтрактивността. Да извадите. При визуалните образи, за които говорим, можете смело да добавите към една базова форма, тази, тази или тази, или третата думата, но винаги едната ще трябва да доминира. Идеята не би завършала до тук, ако не погледнем на това, което е известно на изкуствата и на философията. Ето ви една повърхна с две страни. Ако тръгнете от тази точка, ще стигнете в същата точка. Ако тръгнете по другата повърхна, отново. Сега ще направим елементарно, а то е. Ще извиваме на 180 градуса един от краищата. Ще съединим лентата. Това вече не е същата лента. Тя е изоморфна, не прилича на другата. Не е еднакво разположена и се нарича лента на Мьобиус. Ако искате да надзърнете в света есетик на изкуствата, вземете книгата на Хофстатер, Гьодел, Ешер, Бах в странна примка, за да видите, че всички в музиката, в изкуствата, в науката, в математиката по-специално, използват ето един такъв мотив, защото в него, в лента на Мьобиус, ако тръгнете от тази точка, продължавате, ще стигнете отново в същата точка. Един от семплите модели да моделираме така наречените преходни точки, защото нашето съвремене се гради върху следната презумпция. Всеки индивид, всяка формация, всяка организация, която се развива и има шанс, уловила се за структура, която регулатива в бъдещето, да минава през странни преходи. Това означава. До този момент нещата са били такива и в даден момент всичко се променя. Прост пример, описан от Малкин Гладуел в негова книга, а той е от Тинкър Свифт. Описан е случай, когато млади творци, една трупа, изнасят спектакъл на Бродуей в Нью Йорк. И то не преди много години. Но същото това време, Хърш Папис, известната ви фирма, която и сега съществува, и пласира обувки, и то качествени, е пред фалит. Фирмата просто във всеки лиги е трябвало да затвори и да изчезне от пазара. Какво хрумало тези млади хора? Всичките излизат на сцената обути с обувки на Хърш Папис. Спектакълът минал при бясен успех. На следващия ден всички говорили само за тяхното страхотно хрумване да излязат с обувки точно на банкротиралата Хърш Папис. Хърш Папис изкача отново на пазара и е жива и до ден днешен. Спасявате хора благодарение на събитие, което никой не е можел да планира. Никой не е знаел какъв ефект ще бъде. Това са странните точки, странните преходи. Те настъпват и вие се молете във вашия живот да не минава всичко гладко, а да стигнете до момента, когато ще влезете по повратната си точка. И ако създадете организация и не я доведете до повратна точка, може да си пишете мемуарите, колкото искате. И да шашвате внуците си каква страхотна работа сте направили, а не я оживявате. Да, ама не. Тогава казаното ще ни послужи да видим, възможност, че въпроси как може да се движи по постранен начин, обединявайки трите елемента. Тези три групи ще последват в такъв случай картини, при които ще доминира културната форма, а останалите две геометрично символи и абстрактни ще бъдат подчинителни от позиции. Тоест, вие ще кажете, ако тук доминира културната форма, тя ще бъде номер едно, доминанта. На второ място може да бъде доминирана символата и най-слаба абстрактна. А може да кажете, ще доминира абстрактната, на второ място ще бъде културата, ще доминира тя, абстрактната на втора позиция и геометричната символа. И никога в еднаквото съотношение. Никога, никога, никога. По принципа на парията въобще. Няма 50-50 природа.
и изкуствата също не ги обичам. Тогава ще кажете примерно, 70% ще доминира културната форма, 20% ще доминира другата, третата 10%. Тази, която ще доминира, трябва все пак да изпъква и да се подпоява всичко това. Ето ви още една поредица, в която ще доминира теоретична фигура. Като водеща, останалите две тенденции ще бъдат по някакъв начин подчинени на мира, което ви развързва ръцете и творческите възможности да създавате сложни, комплексни, наситени с идеи, образи, творби. Няма край цялото това чудо. А так не против на всичко позитивно. А геометрично символния и културния ще бъдат подредени иерархично отстъпайки на тези тенденции. И картината започва да заприча на нещо. Това е картината на семантичния кръг със своите богати възможности. За него може да кажа няколко неща. Всеки автор като личност, семантично отличаваща се от другите, може да сподели това, но в детайли да вижда нещата, картината по малко по-различен начин. Напълно е възможно. Това се толерира. Защо? За да не се стандартизира и унифицират изкуството, да остават самобитни и да позволят на авторите да разширяват тази картина, да я развият. Следваща поука. Освен това, което изброихме, че винаги трябва един мотив да доминира на останалите, идва откровението, че ако създавате нова творба, имате идея, вие можете да позиционирате практически навсякъде в семантичния кръг, а това вече е гениално. Продължение на казаното, ето няколко примера. Демонстриране на семантичен кръг са заимствани идеи, творби на студенти, за които аз съм ги създавал. Проблеми се с това, че този уникален продукт е създаден с участието на практически умовите възпитаници. Той е оригинален. И позволява на всеки човек да разбере за какво става дума. Вие бихте могли още да виждате повторно. Да създадете всяка своя картина и да я поставите условно в семантичния кръг там, където вие пожелаете. Тогава ще може да обясните на всеки какво сте създали и той много добре ще търси къде свършва разбирам, къде започва не разбирам и каква все пак е логиката на такъв тип творба и крайния ефект. И идеята, че една и съща творба вие можете да реализирате една и съща идея може да реализирате например ето например авторът на това изследване семантичен кръг, кой се дава на тема не с картинки от различни кръги и различни теми, архитектурният обект, отново семантичен кръг с архитектурен обект, семантичен кръг на тема околно, ето само околно. Ето още веднъж око. Ето си наричен кръг на тема Вселената. Ето е тема Вселената. Ето е човешката глава. Само глава.
целият семантичен кръг. Ето ви на тема сакрално изкуство, свързано с вярата. Ето го с илюстрации от картини само на Салвадор Дали. Ето отново само на Салвадор Дали. А тук на Ешер. Отново на Ешер. И както се казва, Господ да ни помага, записвайки тази тема, ще се намерите мястото и видите. От вас се иска да проучвате, да анализирате, да изследвате и да влезете, защото винаги вратата е отворена. Необходимо само, че има желание да влезе в тази територия, а не да си въобразява, че знае всичко. Темата ще бъде продължена, като в една задача от синхронната градата ще казва, вие да създадете своят семантичен кръг. По модела, като използвате или готови картини за екрани, може и свои, като за всяка иллюстрация използвате обецет произволно откъдето ще от интернет, но можете както и тук да развиете на тематична основа. Какво имаме по-нататък с вас да се разкажа? Темата не е свършила изобщо, тя само да почна. Ако искам да създам визуалния образ, ще се водя от стратегията и образението. Сега, само кратко ще коментирам. Ще трябва много добре да зная, да изясня своите позиции, предпоставки, цели и задачи като автор, да зная предпоставките, целите и задачи на своята аудитория. Не можете да творите, ако не адресирате творчеството си към определена аудитория. Ще ми трябва да зная модела на човешката психика. Ето го. Нахарам да стъпил, защото след можем да обясним възприятията на моя адрес, да се мотивира това възприятие, едва ли е възможно. Тази картина първата само ще посоча една. И за да има едно тъжно, те като е присъствате. Показах на присъствието на мен на модела на епизодичното. На модела на Дълън Ерикзон. Това е базата и сърцето на цялата тази история. Това е егоцентриран и хексагонален модел за ефективно творческо мислене, в който вие навлизате и с който вие ще се случите експерт в хората. Ще продължим нашия разказ в следващата седмица с 4 нива на диалог автор и аудитория, посочени тук. Ще го наведем с примери. Ще видим тези 4 нива, какви пластове, подпластове имат, какви преходи от своя страна. Ще имате задача върху този проблем. И накрая ще говорим за езици на семантичната информация. 4 типа езици са техните представители, за да си пообразява никой, че драскането, както някой го прави на листа си, е рисунка. Нищо подобно. Показаха съвсем наскоро един кон, който рисува след като хазайката му поставя четка в устата и коня рисува. Изумително е. Но все пак конят не може да конкурира човека, въпреки че неговите картини не са представени някакви изложения. Така че темата продължава, тя е изключителна и не може да бъде заменена с някакви други продължаващи модели.